даден ни е този израз 40 на трета минус 5 пъти d на трета. Задачата е той да се разложи на множители. Когато имаш задача за разлагане на множители, първото, което може да провериш е дали в израза няма общ множител, който може да се изнесе пред скоби. Разгледай двата члена на израза. 40 може да се запише като 5 по 8, така че първия член можем да припишем във вида 5 по 8 по c на трета. И след това има още един член, минус 5 пъти d на трета. Тогава ясно се вижда, че в двата члена има общ множител 5. Да го изнесем пред скоби. Какво ще остане в скобите? От първия член 8c на трета и минус d на трета от втория член. Сигурно ти прави впечатление, че c и d са повдигнати на трета степен. Може ли и 8 да представим като трета степен на някое число? Бързо може да се сетиш, че 2 по 2 по 2 е 8, т.е. 8 можем да запишем във вида 2 на степен трета. Тогава този израз може да припишем във вида 5 по 2 на трета по c на трета минус d на трета. Сега е време да си припомниш какво знаеш от свойствата на степените за умножение на степени с равни степенни показатели. Точно такава ситуация има тук. 2 е на трета степен и c е на трета степен. Правилото ни казва, че трябва да умножим двете основи и да запазим степенния показател. Тогава нашия израз ще придобие вида 5 по 2 по c цялото на трета и, разбира се, минус d на трета. Ако огледаш вида на израза в скобите, ще видиш, че това всъщност е разлика от кубове. Тогава задачата се сведе до това да разложим разлика от кубове на множители. Има едно тъждество, което ти казва по какво правило трябва да работиш. Може би го знаеш, ще го запиша, за да го използваме. А на трета минус b на трета е равно на а минус b по а на втора плюс аб плюс b на втора. Това всъщност е една от така наречените формули за съкратено умножение. За да се убедиш, че това равенство е тъждество, то можеш да разкриеш скобите на израза в дясната страна на равенството и след несложни преобразования ще получиш точно а на трета минус б на трета. Има подобна формула и за сбора на кубовете. Просто за пълнота да я напишем. Тя в нашата задача няма да ни е необходима. Изглежда по много сходен начин. Ето какво гласи. А на трета плюс б на трета е равно на а плюс б по а на втора минус аб плюс б на втора. За да се убедиш във верността на това равенство, съветвам те да опиташ и тук да разкриеш скобите в дясната страна и след като преобразуваш да стигнеш до израза в ляво а на трета плюс б на трета. Сега няма да доказваме тези тъждества, приемаме, че са верни. Коя от тези формули е приложима за нашата задача? Първата, защото дадения ни израз е разлика от кубове. Тук имаме сбор от кубове. Да приложим тогава формулата към нашата задача. А от формулата при нас очевидно е 2 по c. А на мястото на b от формулата очевидно при нас стои d. Тогава да заместим нашите а и b в формулата. Какво ще се получи? Този множител 5 го приписваме. И сега да разложим на множители тази разлика от кубове. Следим формулата. А минус b при нас ще изглежда така. 2c минус d. След което имаме ето този множител, така наречения непълен квадрат. А на втора от формулата при нас ще бъде 2 по c цялото на втора. Колко е това? 4c на втора. След което имаме произведението на а и b, т.е. произведението на 2 по c и d. И тук във формулата накрая е записано плюс b на втора, а при нас ще бъде плюс d на втора. С това сме готови.